Казвам се Мустафа и съм фокусник с карти. И се занимавам с карти повече от 10 години. И освен, че изумявам хората с фокусите си, също така и ги впечатлявам с уменията си. Какви точно умения може би се чуете? Най-различни като цяло. Да мога с дясната ръка да цепя на дама, пика. Но това, кой не го може, като си десничаре напълно. Нормално. Но да го направя с лявата, по-слабата ръка и да цепя на по-пика, това си е вече трудно за всъщност е също толкова лесно за мен. Сега, ако имате желание да се позабавлявате, имате повод за радост или просто да разнообразите уикенда, аз съм вашия човек, просто няма как да сбъркате, като се свържете с мен. Всъщност съм сигурен, че заедно ще сме много добра комбинация, заедно ще се позабавляваме, заедно ще сме печеливша комбинация.